Здравейте, аз съм Цвети и в днешното видео ще ви споделя за последните книги, така, научно-фантастични, които прочетох. Малко забавих това видео, защото исках да включа задължително една от книгите, които четях, докато си мислях за видеото. И буквално преди, не знам, 2-3 часа приключих книгата и вече съм готова да заснема видеото. И така, да започваме. Направо започвам с книгата, която приключих преди малко. И това е проектът Аве Мария. О, така, смях се от сърце и с глас. Ревах доста. Не доста, но си поплаках, честно казано. Не знам, това е книга, която някакси... Не мога да го обясня. Хем ти е едно такова оптимистично, мило, сладко, следващ момент ти е тъжно, депресиращо, защото си правиш паралел с нещата, които се случват в света. Особено сега също имаше няколко момента, абзаца, цитата, които за жалост ми напомниха за ситуацията с Украина. Ситуацията, войната в Украина. И малко тегаво. Че тук, че сказвам, цялостния облик на книгата за мен беше по-скоро оптимистичен и смешен. Колкото трагично и тъжно на моменти, толкова и смешно и с надежда. Малко си загубих мисълта, не знам какво говоря. Как да е става дума в книгата, как реално идва края на света и главният герой се събужда в космически кораб с амнезия и с екипажът, другарите му умрели, но той не помни кой, не помни какво прави на този кораб, даже отначало не разбира, че е на кораб. И реално трябва да разбере какво се случва, за да може да спаси Земята. И в един момент неочаквана помощ от неочаквано място получава. И много ми харесва тази книга, че е наблегнато на логиката по логичен начин. Логически връзки прави героя, за да навържа нещата и да си върне паметта. И това супер много ми харесва, супер готино се справи автора, супер увлекателно, страшно увлекателно пише и лесно и разбираемо, макар че става много дума за физика, космонавтика, микробиология и такива неща. Книгата много лесно се възприема и се чете на един дъх, макар и да е 500 страници, буквално се чете адски бързо, адски лесно, не е напрягаща за мозъка. За чувствата може би малко, но за мозъка не. И наистина е уникална, адски увлекателна и буквално няколко пъти ме удари в сърцето по тъжен начин. Няколко пъти се засмях с глас и определено се превърна в една от, не знам, от най-любимите ми книги. И аз не съм чела много фантастики, почти не съм чела, но сигурност ми стана любима и фантастика. Определено препоръчвам. Даже за да я прочета, трябваше да чакам, докато се освободи бройка, защото явно доста, от библиотеката съм си я взела да я чета, защото явно доста хора искат да я четат и всички бройки бяха заети, трябваше да си резервирам и да чакам, но определено се заслужаваше. Другата книга, за която ще говоря, това е Трите тела. Тази книга си я купих, пролетта, не знам, от някои от панаирите. И сега и даде момента. Отново четох книга заедно с друг човек, т.е. по едно и също време с приятелка четяхме една и съща книга, което бяхме направили с изгарящия бок. И беше адски забавно и готино. И сега решихме да направим така и с Трите тела. И пак беше забавно и готино, макар че тук, за разлика от Аве Мария, от проекта Аве Мария, тази книга също е адски интересна. Не можеш да спереш да я четеш и да прелистваш. Но
е така малко по-сложно написана, малко темите, които се засягат и начина, по който се обсъждат, не е смешно. Докато Аве Мария има доста хумор, поне за мен е един много смешен, наивен хумор има в Аве Мария, който не съм много ми скефи. Докато тук е сериозно, така по-депресиращо бих казала, тъй като се засягат и темите за... Това във всяка фантастика, мисля, че се засягат темите за политика, екология и... Да, това са основните, мисля, че неща. Докато да, малко ще поговоря пак за Ава Мария. В Ава Мария ми хареса как... Или просто ми имала нужда с оглед на всичко. Да видя как всички работят заедно за общото благо. Да речем, докато тук... Но. Тук е по-депресиращо. Пак започва действието да се развива по време на културната революция. Културната революция в Китай. Китайска книга е. Китайски писател. Така че комунизъм, диктатури, простоти, гадости, политически извращения, потисничества, науката е на прицел и научните хора, хората, които се занимават с наука и е тегаво. Реално даже не мога да обясня за какво става дума в тази книга, направо ще прочета, защото е трудно за обяснение. Така, в началото на 21 век поредицата на необясними физични явления карат много учени да се усъмнят в самите основи на науката, а някои от тях да отнемат живота си. В опит да разнищят мистерията, разработчикът на наноматериали Уан Мяо и циничният но ефикасен полицай Даша попадат на странна компютърна игра на име Трите тела, която показва живота на непозната планета в звездна система с непредсказуеми природни закони. Всичко това е свързано с дейността на тайна радиоастрономическа станция през мрачните години на културната революция, когато низвергнатата астрофизичка Елан Зие попада в центъра на събитие, което ще изправи човечеството пред най-голямото изпитание в историята му. Всичките теми, които се засягат в една фантастика и тук ги има, точно екология, политика, интереси различни на егоистични тапаци. Постоянно се сменя гледната точка или пък кой разказва историята, кога я разказва, през коя година. Много са навързани нещата и трябва човек да е доста съсредоточен, докато чете, тъй като, буквално признавам си, докато четях последните 150 страници, кот е не, моля те, не дей, не дей, ще събориш всичко. Ме заболява, не, ме заболяха очите. И бях като зомби накрая, защото наистина си изискваше физическа сила, за да прочета книгата. Колкото интересно, толкова и физически ме изтощи, но с едно така щастие ме изтощи. Тоест удоволствие от четенето, макар и депресиращо. И да, даже в книгата, още в началото се споменава една книга Смълчана пролет, която е нехудожествена литература за екологията, която я има в библиотеката в София, в столична библиотека. А даже си я взех, почнах малко така леко да чета. Защото бих казала, че отчасти е важна за историята и за начина на мислене на някой от героите. И да, сблъсък на различни виждания за планетата, за живота на Земята и за човечеството има в тази книга. Много шашева книга, много, много завъртяна, много също физика има. Понякога е трудно да сванеш какво става, но четеш и схващаш, така че дори човек да не разбира от физика няма значение. Пак обяснени са така, така нещата, макар и по малко по-сложен начин. Не знам, уникална книга. Уникална. Сега съм си взела и втората част, тъй като това е трилогия. И ще си дам малко почивка на мозъка. И ще почне и втората част.
Нямам търпение, тъй като толкова много брати има, толкова много навързвания и връзки и всякакви неща в тази книга, че направо... А, не мога. Страхотно е. Последната книга, за която ще говоря в това фантастично видео, това е Галактиката и Земята там отвътре. Това е четвърта и последна част от поредицата на Беки Чеймбърс. Това ми е една от най-любимите поредици. Миналата година я започнах и буквално изядох първите три книги на един дъх. Нямах търпение и за последната. В всяка книга се разказва за различни герои. От няколко гледни точки се разказва историята, но винаги са по някакъв начин свързани и с предишните книги. Така че е хубаво да се почнат от начало, а пък и за да се схване цялото построяване на света, който е измислила Беки Чеймбърс, който е уникален. Още тази книга, за разлика от другите две, за които споделих, набляга по-скоро не толкова на науката, на физиката или нещо такова, на научното в фантастиката, а по-скоро на отношенията, на топлината, на уюта. Това ми е едно такова уютно бягство, честно казано. Всяка една част от тази тетралогия те кара да ти е хубаво, макар и да има тегави моменти, трагични моменти, гадни моменти, но общото цялостно е много, много мила, много топла и уютна поредица. Наистина, миличка, просто е миличка тази поредица. И тук също се разказва от името на няколко героя и се засягат теми за принадлежността към, дали ще към народ, към култура, към държава. Къде се чувстваш вкъщи, може би, дали се чувстваш, дали имаш принадлежност. Конкретно за, говорим за по-скоро за като нация, да го наречем, като народ. Набляга се доста и за различията помежду ни, колкото еднакви, толкова различни и трябва да взимаме преди тези различия, а да се образуваме на тази тема, за да може общото живота ни един с друг да е възможно най-приятен и спокоен и без така за всички проблеми. Говори се и за предразсъдъците доста, къде, да речем, расистки, културни, този тип. А като тук, нали, всичките герои са извънземни, мисля, че нямаме в тази част, няма Homo sapiens, няма нали, човеци от планетата Земя. Това е за предразсъдъците много се говори, за приемствеността. И да, какво е хубаво и приятно и важно да си помагаме в трудни и нетрудни моменти. И така, на една, да го наречем планета, случайно засядат няколко различни героя. Не само те, но те са главните в книгата. И се налага няколко дена да си комуникират и да съжителстват заедно и да се опитат да разрешат, ако могат, проблема заради това, че са съседнали на тази планета. Всеки е тръгнал по задачки и му се наложило да спре на тази планета като междинна станция и става някакъв проблем и просто засядат на тази междинна станция и чрез това засядане и сблъскване на култури, да го наречем, и на различни хора и разсъждения се разискват всички тези теми. Тук е по-скоро доста е наблегнато не толкова на действието, почти няма никакво действие в книгата, колкото на разсъждения и на разговори, на диалози. И да, включително и за войната също става дума. И да, да, с пет сърца препоръчвам цялата поредица. И да. И това беше от мене с моите научно-фантастични и не толкова научни, по-скоро фантастични или сетая книги. Надявам се, много се надявам повече хора да прочитат тези книги, просто защото на мен много ми харесват и искам повече хора да ги прочитат и надявам се, ако ги прочитат, да се чувстват по същия начин, по който аз се чувствам, което не винаги се случва и е задължително, но се надявам. И така, до следващия път. Чао!